Здравейте на всички! Казвам се Мария Лодарска и днес ще имаме вебинар на тема саботажа. Една много интересна тема, която според мен всеки един от нас го вълнува. Доколко осъзнато или неосъзнато, всеки сам ще си прецени. Но това е една спирачка в нашия живот, която винаги по някакъв начин в много случаи ни пречи, неосъзнато. Така че днес смятам, че това е една интересна тема, която всеки от нас ще се разкрие някъде, ще се замисли и ще си даде някакви отговори за себе си. Имам едни нови карти от филма The Secret и така ми дойде вдъхновението да започна семинара, като изтегля, Здравей, Галя, като изтегля една карта. И ето сега, ето ги картите, много са красиви, с едни много хубави послания. И нека да видим какво ще бъде намерението за този вебинар, тази прекрасна среща. И картата е ето така, да ще и прочета. А, Защото няма лимит на хубавите мисли и хубавите думи, които говорим. И няма лимит в това, в колко ти можеш да порастеш нагоре. Да, значи основното послание тук е, че ние нямаме лимит. Всичко зависи от нас. Какво ще постигнем, какво ще мислим, хубавите думи, хубавите вибрации, в които ние живеем. Всъщност, сега нека да си позволим точно да влезем в тези хубави вибрации, хубави мисли, хубави емоции и да се насладим максимално на времето, което сме тук заедно. И сега, основно за темата за саботажа. Всеки един от нас има някакви мисли, желания, трепети, но винаги има едно но. И сега искам всеки един от вас да си представи една ситуация като цел. Какво искаш да постигнеш? Да си сложите една точка С някъде в далечното бъдеще. Нека това да бъде намерението за нашата среща. Сложете си една точка С. Какво искате да постигнете? Някакъв план, по който работите, нещо свързано с здравето, екскурзия, на която искате да отидете, нещо, което искате да постигнете. Всеки един от вас си има негово лично желание. И си помислете за нещо, което наистина ви се струва много невероятно да се случи. И си го запишете. Или си го помислете. И след това искам да си затворите очи, да дишате и да издишате и да си помислите, има ли някаква пречка да се случи това нещо? Какво е основното чувство, което минава през вас? Защо е недостижимо? Какво ви пречи да го постигнете? Може да си го запишете. И сега следващото нещо е да си сложите една по-достижима цел. Вие сте в точка А в момента, тук и сега. Сложихме точка С, някаква цел в далечното бъдеще, но усещате някакво напрежение в себе си, по някаква причина смятате, че
Много го искам, но няма как да се случи, не заслужавам, не съм достатъчно добра, нямам време, няма да е в този живот. И сега искам да си сложите една точка Б, която да е по-достижимата цел. На една крачка от вас, две крачки от вас, нещо, което м, е по-достижимо за вас да се случи. Защото мозъка обикновено, като види голямата цел, той се плаши. И в момента, в който видим голямата цел, ние сме способни да измислим три варианта, защо това нещо няма да се случи. Мозъка ни е много услужлив винаги да ни покаже защо дадено нещо няма да се случи. Но ние искаме да провокираме мозъка точно в обратната посока. Да го накараме да измисли три варианта това нещо да се случи. И за да му помогнем да започне да мисли в тази положителна посока, най-правилният вариант, стратегия, принцип е да дадем една междинна точка. Точка Б, която ще ни помогне да си позволим да помислим за нещо по-реално, което е по-близо до нас, по-вероятно да ни се случи. Помисляме за него, измисляме три стъпки как да ни се случи и тогава вече постепенно ще стигнем до голямата цел. И по този начин ние учим мозъка, че вариант има, средоточаваме се върху положителното, върху правилното, върху стъпките, които ще ни помогнат, а не върху негативното и защо няма да се случи. И сега искам отново да си помислите за този крайен вариант, точка С, вашата цел, и да си зададете още един въпрос. Защо го искам? Защото в много от случаите ние имаме някаква цел, имаме някакво желание, намерение, но нямаме ясна представа защо точно това нещо го искаме. Каква е причината? Дали го искаме, защото сърцето, душата ни го иска и това е важно за нас, или има други причини? Да се доказваме заради децата, заради семейството, заради обществото. Дали е водено тази наша цел и това наше желание е водено от нашата ценностна система или причината е някъде около нас. И ние просто сме си пуснали по инерцията и казваме, бих се чувствала щастлива, ако отида на екскурзия на Малдивите. Ма защо? Защото всички отиват на Малдивите и аз искам да отида на Малдивите. Или има нещо различно? Или съм видяла една реклама и съм видяла една жена как пие един коктейл на Малдивите с едно прекрасно тяло и мен ме води чувството. Това, което това, което изпитвам в момента, докато гледам картинката, и смятам, че като отида на Малдивите, и аз ще се чувствам абсолютно по същия начин. Затова сега, нека всяка от вас да се замисли за точно твоята си лична цел и всеки да си зададе въпрос, защо го искам? Каква е личната ми мотивация да искам това нещо да ми се случи? И когато си отговорите на този въпрос, искам да се замислите, а как се чувствате? Защото всичко, което искаме да постигнем, то минава през нашите чувства, нашите мисли. И оттам, както нещо много го искаме, идва мисълта, ма то няма да стане сега. Сега не е подходящия момент. И това е момента на саботажа. И сега, ако всяка от вас е почувствала, може да ми дадете знак дали усетихте някакъв момент на саботаж, на колебание,
Минаха ли някакви негативни мисли през главата ви? И от тук сега ще започна да говоря малко повече за саботажа, защото всъщност саботажа е един защитен механизъм. Той ни защитава от някакви измислени от нас опасности. И аз съм изкарала няколко основни теми, причини за саботажа и мисля да мина през тях. Едното е отлагането. Отлагаме в времето щастието си, желанията си, но понякога си мислим дали не съм мързелива, дали не искам да си губя времето. Ами то така или иначе няма да стане. Защо да влагам енергия? Предварително ние програмираме какво ще се случи. Но това всъщност е един защитен механизъм, защото ни е страх, че евентуално можем да се провалим. И ако се провалим, какво? Ами я по-добре да не го правя. Но този провал е хубаво да си зададем въпроса, защо смятам, че ще се проваля? Къде съм се провалила до сега? Къде в моя живот се е случило нещо или някой ми е казал нещо, когато аз съм имала огромно желание да направя някаква стъпка напред и хората около теб обикновено ти казват, ами това няма да стане, защото. Някои дори са толкова искрени, че директно могат да ти кажат, този проект е пълен провал, няма да стане. И тогава, колкото и ние вътрешно да го искаме, вече програмата е заложена. Ако аз направя стъпката, аз ще се проваля. Затова по-добре да го отложа. Да дойде по-добрия момент. Или пък се включва вътрешния критик. В главата ни започват да подскачат едни маймунки и това, което ви казах и одеве. Мозъкът ни винаги е много услужлив да ни каже защо няма да стане. Да ни даде негативните отговори. А е много трудно да получим позитивните. И ако сега ви кажа, напишете ми три положителни стъпки, положителни причини, положителни мисли, защо ще стане това, което искате да постигнете, ще ви трябва време да се замислите. Но ако ви кажа, напишете три причини, защо няма да се случи, смятам, че много бързо всяка от нас ще напише на листа три причини, защо няма да се случи даденото нещо. И винаги идва момента, когато трябва да започнем да наблюдаваме мислите си, да наблюдаваме чувствата си и емоциите си, за когато гледаме към целта, за да разберем какво ни спира и дали това е реална пречка или са просто нашите маймунки, които подскачат в главата ни и ни казват защо дадено нещо няма да се случи. Следващото нещо е синдрома на измамника. Не знам колко от вас сте го чували. При мен много силно е изразен този синдром в определени ситуации, в който си казваш, ма добре, да аз не правя кой знае какво. Това всички могат да го правят. Аз не съм чак толкова добра. И започваме да обесценяваме себе си. Започваме да обесценяваме труда си. Ние смятаме, че след като нещо, дадено нещо можем да го направим сега за 3 минути или 5 минути, това е много лесно. Но ние не си даваме сметка, че за да имаме тази практика, тази възможност сега да го правим по този начин, ние сме вложили много време, усилие, пари понякога, не понякога, почти винаги, защото влагаш, ти винаги трябва да вложиш в курсове, в обучения, в книги, в практика. Дори времето, най-ценният инструмент днес е времето, а времето е пари.
Така че ние започваме да обесценяваме труда си. И каквото и да поискаме да направим, да надградим себе си, ние си слагаме една спирачка. Ма защо да го правя? Всички могат да го правят. Всички знаят. Не, не знаят. Всъщност не знаят. И всяка от нас е експерт в дадена област. Има стаж в определена сфера. И тази наша експертност ни позволява бързо да вземем решение, да дадем отговор, да помогнем. Но знаем, че ако аз искам да направя нещо, което го прави някой от вас, аз не мога да го направя с един клик. На вас ви е лесно, но на мен не. Или пък нещо, в което аз съм експерт, на мен може да ми е много лесно. Аз знам къде да проверя, знам къде да попитам, къде да звънна, каква информация да потърся, докато на вас ще ви е трудно. И по този начин ние обесценяваме себе си и колкото по-нагоре вървим в стълбицата и израстваме професионално, всъщност се оказва, че ние започваме, вместо да трупаме повече самочувствие, ние започваме все повече да обесценяваме себе си и труда си. И тук искам да ви дам един пример, за който се сетих вчера. В началото, когато не знаем толкова много за материята, в която искаме да работим, да преподаваме, да правим бизнес, в началото ни води едно много силно желание за успеха. И тогава в незнанието си ние сме много смели, защото ние не знаем всичките стъпки. Ние не знаем какви ще бъдат пречките в даденото нещо, което искаме да постигнем. Имаме една мечта, имаме едно много силно желание, положителна енергия и вибрация, представяме си точката С в перфектния вариант и започваме да действаме. И примерът, който ще ви дам, когато започнах да работя като счетоводител преди много, много години, а, наеха на работа, започнах да работя, научих две счетоводни сметки и реших, че съм най-великият счетоводител на света. Имах едно огромно самочувствие. И шефът ми, който беше тогава, почна да ми обяснява, че когато аз започна да мога сама да разчитам оперето и баланса на фирмата, тогава мога да кажа, че аз съм счетоводител. И не го разбрах човек. Аз и знаех вече, знам тия две сметки, дебит, кредит, перфектна съм. След 3 месеца аз имах толкова високо самочувствие за себе си и за моята опитност като счетоводител, че отидох, намерих си нова работа, а, продадох се много добре на интервюто, бях много въодушевена от това, което правя и наехаме хората на работа. Защо? Защото аз го вярвах. Аз много силно вярвах, че аз съм вече много добър счетоводител. Но когато вече наистина навлязох в счетоводната работа, всеки ден ти осъзнаваш колко не знаеш и колко много искаш да имаш да учиш, за да продължиш напред. И тогава почваш да си слагаш още по-големи цели, още по-големи изисквания. Да, идва страха, дали го правя правилно, дали ще мога да се справя, кога, как, идват много въпроси. Но всичко зависи от нас. И когато започнеш да разбираш повече от материята или започваш да се задълбочаваш в тези малки детайли, защо и как, е много важно да мислиме в посоката крайната цел, точка С, малките стъпчици, които ни водят към точката С и винаги точка Б, избутваме още малко напред точка Б към точката С. И всъщност по този начин ние вървиме с същата енергия, с същата вибрация. И е много важно точно този синдром на самозванеца, на измамника, който много често започва тук да ни свети в главата,
Ма ти за коя се мислиш? Ма смяташ ли, че си достатъчно добра това нещо да го направиш? А, има и по-добри от тебе. Винаги ще има по-добри, но важното е аз искам ли го? С какви намерения аз се движа напред? И да започнем да оценяваме себе си, цената, вътрешната самооценка. Разпознавате ли се в този синдром на самозванец? Галя, там ли си? Смятам, че да, всеки един от нас в определени моменти много, ето примерно, нали, Галя в случая с бизнеса. Колко човека могат да го направят този бизнес? Всеки си вика, еми е сега тук. Двама доставчици намирам, тук отварям едно помещение и започвам. Да, обаче не е точно така. И ние трябва да в един момент да си дадем ясна сметка какво правя, как съм го постигнал и да си дадем една висока оценка, да се научим да се потупваме по рамото. И всъщност аз много често започнах да го правя това, между другото. В определени моменти наистина си казвам браво, Мария. Браво! Защото много често ние чакаме външната среда да ни оцени. А външната среда, ако задълбаваме малко по-надълбоко, външната среда е мама и тати, учителката от първи клас. И винаги се връщаме към тази критичност на някого някъде в миналото. И по детския начин, по който сме възприели ситуацията тогава, тази критичност ние започваме да си я носиме в нас през целия ни живот. И когато започнем да работим с себе си, с емоциите си, с мислите си, е много важно да можем да започнем да разграничаваме. За мен това е едно от основните неща. Да започнем да разграничаваме аз какво искам, защо го искам, основният въпрос защо го искам и всичките тези останали нюанси около нас с едни емоции, които ние не сме много наясно защо точно го изпитваме това. Защо изпитвам страха? Защо саботирам успеха си? Защо смятам, че няма да се справя? Ами много лесно. Ние сме израснали в едно общество, така всички сме част от този строй, в който нас никой не ни хваляше. Всъщност, имаше едни строги правила и дори и сега аз самата променям себе си, защото смятам, че продължавам без да искам да прилагам същия модел върху децата си. Ние много трудно казваме положителното. Но сме, нали, да поздравиш някой за успеха, да мотивираш детето, че е направило нещо правилно. Или е така, мимоходом нещо ще споменем. Обаче сме много добри експерти да натякваме. Буквално думата е натякване. Натякваме на партньорите си, натякваме на децата си, натякваме на колегите си негативните неща. И всъщност там какво правим? Ние губим много енергия и вибрацията ни пада надолу. И понеже сме израснали по този начин, всъщност някога някъде родителите са ни направили забележка или са се опитали да ни предпазат от някакъв провал. Нали? Примерно ти много искаш да пееш, обаче нямаш данните, нямаш гласа. И някой просто ти е казал, ма ти нямаш дарба, ти нямаш глас. А примерно в сегашно време хората ще кажат, да, опитай, ти имаш право да го направиш. И сам да прецениш. А не да те срежат с голямата брадва, не ставаш.
Ти не можеш да пееш, ти не си добър математик, нали, етикетите. Ти не си добър по литература, ти не си добър по рисуване. И по този начин, ако всеки един от вас се върне назад в миналото, ще се сети за такава ситуация, в която някой някъде му е казал: ти не си достатъчно добър. Ти не си достатъчен. И оттам нататък ние си вървиме с този етикет през целия си живот на недостатъчност. Ти не си достатъчно добрата дъщеря по стандартите на родителя. Но родителя, той ни обича. Ние знаем, че никой родител не си наранява детето с умисъл, с причина. Той иска най-доброто за детето си. И в старанието си да направи най-доброто, понякога е казал неща, които детето не е разбрало по правилния начин. Нито пък родителя се е замислил какво причиняват тези думи на детето в този момент. И тогава се получава едно разминаване на единия какво мисли, другия какво е казал. И в този момент на разминаването се е създала някаква емоция и тази емоция ние си я носиме в живота. И във всеки момент, когато ние искаме да направим крачка към нещо ново, да си позволим да послушаме интуицията си, отвътре едно гласче започва да ни казва: няма да стане. Ти не си достатъчно добра. И сега искам всяка от една от вас да си затвори очите, дишаш, издишаш и още веднъж дишаш, издишаш и да се върнете назад в годините. Назад на 15 годишна възраст, 10 годишна възраст, 5 годишна възраст, 3 годишна възраст. И да се спрете там, където е имало такава ситуация във вашия живот. Тя е там. Тя се появява на един екран пред вас. Когато някой някъде ви е казал, че вие няма да се справите. Погледнете я тази ситуация отстрани. Вие гледате на екран. И си дайте сметка какво точно се е случило там. Какво сте искали вие? Усетете този трепет, който е имал детето. Желанието, намерението, радостта за даденото нещо. И кой е този някой отстрани, който ви казва: няма да стане. Не си достатъчно добра. Успяхте ли да се върнете там, в този спомен? И сега дишайте и издишайте и се върнете пак тук сега. Успяхте ли да се върнете някъде там? Появи ли се спомен? И ето по този начин всеки един от нас трябва да започне да се връща към някакви минали събития и да започнем да си отговаряме на въпроса: защо се саботираме? Защо не си позволяваме да направим следващата крачка? И когато започнем да си отговаряме на тези въпроси,
започваме да разбираме, че това няма нищо общо с реалността. Това са едни страхове, детски страхове от миналото или насъдени програми от обществото, от семейството, от опита ни, който сме имали. И тогава, когато си позволим първо да разберем защо аз искам дадено нещо и защо не си го позволявам. Кое е основното нещо, което ми пречи да го направя? Дали е реална причина или е просто страх? Страх, че няма да се справя, страх от успеха, страх от околните, че няма да одобрят моето решение, че няма да получим одобрението на родителите си. Колко често, я се замислете, колко често, когато имате някаква нова идея или нещо искате да направите, и като едно такова малко човече, едно малко гласче се появява и обикновено това е с гласа на мама или на тати. А те дали ще го одобрят? Какво ще каже мама? Какво ще каже тати? И точно в този момент това показва, че каквото и да поискате да направите, вие знаете, че ще се справите. Но това, което ви спира е какво ще каже мама. И тук със сигурност това не е решението на Мария на 46 години, а това е решението, което ще взема през моят страх, през моята опитност, която съм имала на Мария, която е била на 6 години и са й казали, че няма да се справи. Защо? Защото, нали, ако се върна пак назад в моите години, нали, на мен през цялото време беше обяснявано колко съм малка, колко съм болнава, как трябва да ме пазят, животът е опасен. И всъщност това нещо, всичкото ми е наложено като някаква програма в мен. И аз лично за себе си винаги съм знаела, че мога да се справя, но като програма ми е заложено, че аз не мога. Аз не съм достатъчно способна, силна, здрава. И оттам нататъка аз трябва да положа тройно повече усилия, за да постигна дадено нещо. Защо? Защото аз не си вярвам. А защо не си вярвам? Защото така съм програмирана, така съм научена. И каквото и да постигна, винаги остава тук едно гласче, което ама дали е достатъчно? Дали някой няма да каже, че нещо не е правилно, че аз не съм положила достатъчно усилия в даденото нещо? И много е важно да започнем точно да анализираме всяка една ситуация. Какви са основните мисли и чувства, които минават през нас? И когато започнем да виждаме нюансите на отлагането, на причината дадено нещо да не се случи, ние разбираме дали това е реална причина или е някаква наша илюзия. Илюзия, която е подплатена от много страх, вина, несигурност, но тези чувства, те не са наши реално. Те са вследствие на нашата опитност, на това, което ние сме научени. Това начина по който ние сме проектирани. А, друга една много интересна част, нюанс на саботажа, който също бих казала, че е доста изразен при мен. Понякога, когато нещо е хаотично около нас, ние имаме всъщност така оправданието да обясним защо дадено нещо не се случва, защото е
Хаоса ни помага по някакъв начин да се движим напред, да не виждаме негативното, да не виждаме а, къде ние самите се спираме по някакъв начин. И ако си дадеме а, време да се спрем, да се замислим, да подредим приоритетите си, в този момент ние виждаме, че всъщност проблема си е мой. Но в хаоса е по-лесно да оправдаем себе си и да кажем: нямам време, много съм ангажирана, всички искат постоянно нещо от мене. М, Хиляди, хиляди, хиляди оправдания. Защо не се случва? Вие не се отнасяте добре с мен, вие не оценявате това, което правя за вас, вие не ми давате достатъчно свобода, в работата не съм забелязана, защото... И в един момент си създаваме една такава хаотична среда около нас, един огромен лист с причини защо аз съм права, и на нас така ни е добре. Имаме причина да си се оправдаваме. Обаче тогава идва момента на личната изгода. Каква е моята изгода от това нещо? Но за да стигнем до въпроса каква е моята изгода и да си отговорим на този въпрос, пак трябва да имаме една яснота, кои сме ние, защо искаме дадено нещо или защо не искаме дадено нещо, как се чувстваме, какви са нашите мисли. И тогава вече в тишина да си дадем една ясна равносметка. Защо действително аз не правя следващата крачка? Каква е моята лична изгода от това нещо? Защото много сме добри на оправданията. Но ако искаме да погледнем напред, трябва да бъдем честни със себе си. И всъщност, ако си позволим да започнем да подреждаме пъзела на нашия живот и да започнем да поставяме всяка част на правилното място с умисъл, пак идваме. Защо? Основният въпрос винаги е защо. Защо правя дадено нещо или защо не правя дадено нещо? И когато отговорът на въпроса е не си ти, а е нещо друго около теб, винаги трябва да се замислим дали това е правилното. Защото в този момент ние живееме живота на някой друг. Ние не живееме нашия си живот. Какво искам аз, защо го искам? Да, може да не е правилно, може да не е правилният момент, но това не ни дава основанието да кажем няма да стане и да изредиме списъкът защо няма да стане. Като оправдание. А когато започнем да нареждаме пъзелчето по правилния начин и с правилните стъпки, търпение и самоанализа, самопреценка на ситуацията, тогава започваме да сме честни към нас и да нареждаме пъзелчето правилно. И тогава си даваме една много ясна равносметка и си казваме: ами дай, проблема си е мой. Защото в много случаи, вчера, между другото, имах такава ситуация, а, минаваме, търсим себе си, четем, минаваме курсове, обучения, констелации, търсим причината защо. Защо аз отлагам? Отлагам проектите си, отлагам бизнеса си, отлагам щастието си, някой ден, един ден. И започваме да минаваме през различни обучения, терапии,
четене на книги и всичко останало. И в един момент какво се случва? Аз разбирам, че причината за отлагането е майка ми, примерно, или баща ми. Аз не съм била подкрепена в определена ситуация. Добре, аз разбрала съм каква е причината вече. Случило се нещо там в детството ми. Родителите ми не са обърнали внимание. Сега от позицията ми на 46 годишна, да, това е една незначителна случка, която е останала в моя живот, е оставила някакъв отпечатък. Добре? Разбрала съм го. На подсъзнателно ниво аз съм разбрала каква е причината, кога се е случило, как ми е повлияло, каква е била опитността ми до момента. И следващата стъпка обаче, след като аз вече знам причината, как аз бих подобрила ситуацията. От тук нататък какво аз ще направя? За да следвам пътя си, за да следвам мечтите си, за да постигна това, което искам. И там, където съм се саботирала през всичките тези години, сега вече да го направя осъзнато. Защото аз вече знам каква е причината, нали така? Всички знаем каква е причината. Всяка една от вас работи върху себе си. Но на нас ни е по-изгодно, ето тук е каква е моята лична изгода. Аз знам причината, вложила съм достатъчно време и усилия, но аз не искам да го променя. Защото аз така съм свикнала и на мен това ми е едно много добро извинение. И всъщност това извинение на мене се оказва, че ми е помагало много в годините. Винаги си имам оправдания, защо да не положа някакви усилия. И аз по принцип така си отлагам. М, на мен нещата не ми се случват, случват ми се много трудно. И ето тук е ключа. След като вече сме разбрали, осъзнали, намерили причината, работили сме върху себе си, да кажем, добре, а сега каква е следващата стъпка? Как да го променя това вече? А не да продължавам да си държа и да си дърпам количката с всичките камъни вътре. Защото и затова иска смелост. Да се изправиш срещу истината и да кажеш, да, аз 46 години съм се заблуждавала, имала съм този проблем, но аз вече го нямам. Какво бих направила сега, когато го нямам този проблем? Как бих продължила напред? Така че, нека всяка една от вас сега да се замисли върху това нещо и да си дадем една равносметка. Може би всяка от вас вече, от тези, които сте тук в групата, смятам, че доста сте работили върху това и знаете защо отлагате. Дали продължавате да тъпчете на същото място или сте готови да продължите напред, след като вече сте осъзнали каква е причината? Защото това е ключа. Да си дадеме ясно намерение, цел и да продължим напред. Да продължим напред с осъзнатостта, която имаме, цената, знаеме си цената, знаеме си плюсовете, знаеме си минусите и когато решим, че дадено нещо не искаме да го отлагаме да го направим, всъщност да си поемем отговорността. Аз не искам да го направя, защото смятам, че това ще ми отнеме много време, защото в момента не ми се занимава. Отговаряте на въпроса и след това се замисляте, това оправдание ли е или наистина го искате? Защото ако това е истината, тогава вие ще сте си окей със себе си, с вашето решение.
Но ако все още отвътре ви чувърка някаква малка частица остава, не, аз трябваше да го направя. Аз искам да го направя, но тогава трябва да намерите отговора. А защо? Защо не го правя? Каква да бъде следващата малка стъпка, за да продължа напред? И да си дадеме ясна равносметка за какво искаме да направим и какво искаме да постигнем. Иска ли някой от вас да се включи с някакво осъзнаване, което е получил, или има да сподели нещо, да каже, да допълни? Аз мога да кажа нещо. Да, Галя, кажи. А, да, а, спомена, който ми дойде, беше, била съм в, кой клас е това? Седми клас. И исках да кандидатствам в френска гимназия. Обаче майка ми каза, вика, "То там е много трудно, бе, ти знаеш ли колко там на некоя си жена дъщеря и учи там и какво главоболие получило момичето и как ходят по доктори и не знам си какво. И много е трудно там, не дей. И аз не го направих. И, и си давам сметка, ето сега ми дойде този спомен, независимо от толкова много курсове и обучение и така, ето сега ми дойде този спомен. А, как нещата ми се случват, случват ми се нещата, но трудно, трудно. И на практика сега разбрах, че това е просто една програма, която ми е сложила майка с цялата си обич към мене и с това да ми помогне, да не ми се случи нещо. В края на краищата ми е сложила програмата, там е трудно. Там е трудно, да. Там е Да, трудно. И ако нещо но много, ако ти много нещо, дадено нещо го искаш много, то директно с тирето, то ще бъде трудно. да. Но понеже по принцип съм такава инициативна, не отлагам. Не отлагам, правя нещата, но те наистина се случват трудно. И сега е време да М, спреш програмата и да кажеш, всъщност всичко се случва с лекота. И когато аз искам нещо, то се случва с лекота. Защото там ти си искала дадено нещо и то ти е казано, че то е трудно. И сега точно трябва да го обърнеш обратно. Щом аз го искам, значи ще се случи лесно. И И, почти и, още, и още нещо, и до ден днешен, след толкова години, а, във всяко отношение, и в бизнес, и навсякъде, и до ден днешен търся одобрение, което явно тогава не съм го получила. И до ден днешен търся одобрение. И до ден днешен, като не получа одобрение на близките ми, да кажем, вкъщи или в работата, а, и се отказвам от време на време, се отказвам от нещо, тъй като не съм получила одобрението и после съжалявам, разбира се. и какъв е извода, че сама трябва да почнеш да одобряваш постъпките си. И как го правиме това? Като си напишем един списък да си припомним всъщност къде сме успешни. А ти със сигурност можеш да напишеш един много дълъг списък. Къде си успешна? И когато погледнеш къде си успешна, вече на теб няма да ти трябва одобрението на Да.
родители, на партньори, на клиенти, ако щеш. Да, да, много парадоксално е това, че едновременно съм успешна, едновременно с това търся одобрение. Ами, Това е парадокса, да. това е точно, за мен това е много, този синдром на самозванеца, той е много ясно изразен при всички успешни жени. Буквално това го наблюдавам почти при всичките ми клиенти. Жени с кариера, с бизнес, успели, независими и винаги така има едно малко маймунче тук, което ти казва, не си достатъчно добра. Да, да. Тя пък си Трябва ти. и, трябва и другите да кажат, че е Трябва и така. другите, да. Трябва и М, другите. А всъщност тези другите 99% са мама и тати. Така, Мама. мама, да. Така че трябва да... Айде, пускай го вече. Мисля, че си готова. Ето сега този спомен, който ти се е появил, мисля, че трябва да го отработиш. Ето това, което казах накрая. Да, ето е причината. Вече си я видяла. Нали? Ние М, постоянно се връщаме назад и търсим каква е причината. Ето, причината е ясна. Виждаш, че това нещо няма резон към днешно време. Към твоите постижения, към бизнеса, който имаш, живота, който имаш. И просто трябва да му кажеш, да, добре, сега го осъзнавам и го пускам. Това е част вече от моето минало. Това нещо няма как да ми влияе днес на живота, който аз имам. И благодарим за тази опитност, защото пък ние не можем да отречем това, което ни се е случило. А, начина по който ни е протекал живота с всичките тези травми, да ги кажем, те пък са ни помагали да ни бутат напред. Те са ни изграждали като хора и като характер. Но сега вече, когато имаме осъзнатостта, имаме изградения бизнес, имаме кариерата, имаме прекрасния живот, мисля, че е време да му се насладим, а не да продължаваме да отлагаме, защото това пак е отлагане. Аз продължавам да задържам себе си и да се дърпам назад и да продължавам да търся някакви неща от живота ми, да си доказвам защо това ми се е случило. Вместо да кажа защо искам да продължа нататък. Защо искам да направя следващата крачка. Защо аз съм толкова успешна. Да започнем да си задаваме правилния въпрос защо. Не защо назад към миналото, а защо напред. Фокуса, да смениме фокуса. Фокуса на мислите си, фокуса на чувствата си. Да. Някой друг иска ли да сподели нещо? Да, аз искам да споделя, ако може, защото това за мен е много интересно. Първо, защото моят спомен, колкото и странно да звучи, с нещо, за което до сега никога не съм се сещала, отново изкочи кандидатстване в гимназия, което е за мен е много интересно съвпадение. При мен много беше трудно да идентифицирам този момент, защото аз винаги съм имала родители, които страшно много са ме подкрепили във всяко едно начинание. Била съм винаги топ перформер в училище, много талантливо дете и така нататък. Обаче 90-те години бяха доста трудни времена на преход и аз точно тогава трябваше да кандидатствам в художествената гимназия в София. Но времената бяха такива, че наистина социалния статус беше определящ понякога за нали, хора с връзки. Трябваше наистина много, много трудно ставаше. Буквално десетки хиляди деца са кандидатствали за 15 места, например. Нещо такова.
И всъщност аз осъзнах, че не беше, това не е страха или критика от страна на родителите, която е предизвикала някакъв страх в мене, а по-скоро страхът от отхвърляне. И това нещо се случи тогава в кандидатстването за гимназията, но след това се повтори същото това нещо и в университета, когато трябваше просто тогава времената бяха наистина много по-различни. И това нещо ми е останало като несигурност. Беше ми изключително трудно да го идентифицирам, просто защото аз не съм получавала критика от семейството ми никога. И те даже са вярвали повече, отколкото аз съм вярвала в себе си. Но това сега е много интересно как изникна. Ами Да. аз тук бих казала, че това е програмата точно в тези времена, когато, нали, ти самата го каза, трябва да имаш връзки, трябва да си Да, и някъде и да социалния статус, защото да, моето семейство обществото. нямаше пари, връзки, възможности. И въпреки, че те дори никога не са ми наслагвали тази идея, че ние нямаме, винаги са били много по-положителни и дори не знам откъде това така е дошло. Не знам, може би това, че съм се сравнявала с мои съученици, приятели, явно оттам е. Точно програмата на обществото. Аз също го имам подобен и си го носех дълги години, дори нали, до щатите. Всъщност аз съм от малък град и първо беше, нали, аз съм от малкия град, после отивам в по-големия, трябва да обясняваш откъде си, нали, че то не било село, ми било малък град и така нататък. После оттам отидох в столицата, нали, аз пак съм столичаните, пък аз съм от провинцията. Винаги съм била различната. И това нещо, този статус, който по някакъв начин, нали, обществото те е слагал някъде, в някаква рамка, ти си казваш, аз не съм достатъчна, аз трябва да дам повече. Винаги трябва да дам повече, защото аз съм различната. И то съм различната, аз самата съм си съпоставила някъде по-надолу. И да, много съм успешна в кариерата си и навсякъде съм успявала. С лекота съм, смисъл, с лекота съм си намирала работа, но аз не съм го оценявала това, че е защото съм аз, защото са моите умения, моите знания, моя труд. Аз съм трябвало да давам повече и повече, защото аз съм различната. Дойдох и в Щатите. Тук пак много бързо ми се случиха Да. нещата, но аз, може би, повече от 6-7 години преди да почна тия обучения, в моята глава беше аз съм иммигранта. Аз, Абсолютно също и при мен, ти знаеш, аз смисъл съм тази иммигрант, да. несигурност, аз бях като парализирана доста време тук, просто това. И аз тогава осъзнах, че всъщност не е причината средата, в която съм, а причината е, че просто това беше като а, смяната на обстановката, идването в друга държава, просто това отключи тази по-дълбока несигурност, която буквално е носена с години. И да, но наистина и в онези времена бяха много по-различни тогава, 90-те години. Имаше много, специално в София наистина имаше много голяма разлика имаше хора, които имаха много възможности, нямаше средна класа и хора, които и винаги се сравняваш с другите. Поне аз съм отраснала с такава среда с ученици, които са имали много възможности, други като мене, които са нямали въобще никакви. Но да, много интересно и аз съм изумена от съвпадението, че Галя е стигнала до такъв спомен също, защото, честно ви казвам, аз доста от години работя върху тия неща и е нещо, което просто, да, сляпа точка, нещо, което ми е обягнало със сигурност. Да. Да, да, и аз не съм се сещала за това, не знам колко години. Мгм. Да. Явно сега е бил момента точно това нещо да го видите и да кажете до тук. Аз нямам причина да се саботирам, да отлагам щастието си, да отлагам следващата стъпка, защото виждате, че реално това е една ситуация, да, случила се някъде в миналото, имало е някакво отражение върху нас, но
Има ли смисъл да продължаваме по същия начин? Какво ни носи това? Нищо. Да, така е. Ани, при теб появи ли се някаква... При мен много неща се появиха и виж, много интересно се получава, че нали, се включвам трета. Аз по същия начин като Тони никога не съм отчувала от баща ми, от майка ми нещо, ти не си достатъчна в нещо. Напротив, абсолютно за всяко нещо са ме стимулирали. По някаква причина аз явно съм се родила с много дадености, които дори не съм осъзнавала, че си нося толкова много умения, възможности, потенциали и така нататък. А, м, Някакси влязах си в училищата, къде както си трябваше. Аз също, моето семейство не е имало възможности, не сме били в някаква, нали, такава по-специална среда. В академията влязах 90-те години без грам урок по рисуване. На мен пък в живота някакси всичко ми се получава, просто защото от малка раста с думите. Човек, когато много иска нещо, то винаги се получава. И това ми работеше абсолютно в всеки един аспект от живота ми. Тоест, аз съм имала вярването, че независимо на къде отивам, аз ще се справя. Обаче, това е в контекста на нашата среща с теб преди няколко нали, дни. Беше подкрепено от едно такова отношение на майка ми, че нали, тя ми налагаше идеята, че аз трябва на всяка цена да се справям с всичко. И в един момент пък аз се изгубих в това. Установих колко много неща мога да правя, колко съм добра в тия много неща и започна да ми става безинтересно. А, Това доведе в късни години до абсолютно тотална липса на амбиция от моя страна, просто защото аз знам, наумя ли си нещо, реши ли да го правя, аз ще го докарам до някъде, то ще се получи. И това води до едно такова, все едно нямаш цел, разбираш ли, нямаш какво да гониш. То всичко, дето се пробваш да го правиш, то се случва. И другото нещо, което в момента абсолютно си го осъзнавам за първи път а, понеже наистина така съм научена. Хвана ли се нещо, аз си го извеждам до нивото, до където успея. Или то спира да ми бъде интересно и установявам, че там повече не е моето. Или пък се получава така, че аз надскачам времето, в което това нещо е трябвало да бъде създадено. И то пак не се получава, защото не намира обратната връзка с нали, хората от среща. И това доведе в мен до едно абсолютно подсъзнателно обезценяване масово на хората около мен. А, а, Странно ми е, ма как така ти не можеш сега да правиш това? Или за мен това, нали, звучи ми елементарно, че някой не е способен нещо да направи. И всъщност това го прехвърлям в абсолютно всичките си отношения. В лични, в приятелски, като родител към дъщеря си. А, и осъзнавам всъщност това пък каква тежест носи за всички други и всъщност каква огромна тежест носи и на мен. Защото замислих се за темата за отлагането. Аз от един момент нататък започнах много да отлагам. Не защото няма да го направя, а защото започнах да чувствам една умора и изтощение и отекчение от факта, че постоянно никой не може да се справи с нещата, сега аз се справям. Аз нямам търпимостта да изчакам някой друг да свърши някаква работа, точно по същата причина. И поемам отговорности, от които губя фокус върху едно нещо, защото се захващам с хиляда. И в един момент си казваш, хубаво стият толкова пък. Няма сега да отида да свърша това или онова, или ще го отложа след 3 дни, или за след 5 дни. И всъщност по този начин години наред аз съм стояла, да, в някакъв мой комфорт на нали, това, което правя, това, което реализирам в живота си. Но това никога не ми е давало шанса да доведа едно нещо до край в максималния капацитет, на който аз съм способна. И всъщност за сегашните ми 53 години аз се чувствам много успешен човек, но реално погледнато къде съм аз ситуирана? Всичко ми е на едно такова ниво. Да, добре, страхотна съм в професията си, обаче какво от това? Къде са ми парите от това? Или аз съм уникален родител,
Обаче сега виждам при детето ми хиляди бъгове от това, че и с него не съм била търпелива. Аз съм неуспешна във връзките си, защото постоянно подценявам партньорите си и ги захвърлям там някъде другаде, защото видиш ли не ми отговарят на нивото. И всъщност какво се оказва? Оказва се, че тя явно истината и баланса е някъде по средата. Нито да ти казват колко много можеш и да те хвалят постоянно, нито пък да ти казват колко си недостатъчен. Как обаче става това? Става след като минеш години наред през или едното, или другото, в крайна сметка разбереш, че нещо не е наред. Нали? Почваш да работиш със себе си и влизаш в едни такива срещи и то дзън идва ти като, идва ти като послание директно. Ами, И наистина сега се замислих, да, аз толкова много енергия влагам, ма толкова много, изпитвам ентусиазъм, обаче защо нямам едно нещо довършено? Ето, включително и в, нали, Матрикс с теб. Аз пак излизам от там без резултат. Защо? Защото пак надцених себе си, надцених детето си, пак поставих някаква мое изискване към нещата и в крайна сметка, нали, го провалих. и ето тук пак идва защо. Значи тук си напиши сега едно голямо защо с многоточие и си отговори на въпроса защо. Защото имаш очаквания към околните, Абсолютно. Да. Аз искам те да са такива като мен. а всъщност трябва да им дадеш възможността да ги приемеш такива каквито Такива са. каквито са. Да. А, абсолютно, нали, в твоите очи те са. Всъщност, ние много често го правим това нещо. Ние виждаме капацитета в отсрещния човек. Смятаме, че Абсолютно. та наша амбиция ние виждаме в тях и Да казваме, много случим е този лесно човек. да прави Да. го. Той човека няма амбицията за такива неща. Не е готов, не иска, той си има неговия път. И тук идва момента точно на да приемеш, че всеки си има неговия път. Да. Защото ние не приемаме околните, те са извън нашата рамка. Нали, дори като менеджер, примерно в фирмите, а, аз виждам капацитета в някой и искам да го бутна в дадена посока, но той не иска. И аз не мога да разбера как не можеш да искаш. Ма човека не иска отговорности. На него така си му е добре. Знаеш ли, замислих се много за това, понеже си говорим за травми от детството, то излиза всъщност, че травмата може да бъде и от положителни неща. Тоест, Да. всяка крайност води до бък. Какво от това, че са ми казвали, ти си много способна, ти си прекрасна, страхотна си, ти умееш това и това, като аз в момента къде съм? Да, да. Даже може би другата, обратната травма на негатива, тя е много по-градивна, по простата причина, че окей, ти ще стигнеш някакво дъно там поради комплексите си или чувството си за малоценност или себеоткриването си, обаче ти ще се изтласкаш от там нагоре в някакъв момент. Докато в моя случай е много заблуждаващо и трябва наистина да минеш, много време да мине, да издеш не знам колко шамара, за да се светнеш всъщност, че това е шамар, че това всъщност е нещо много сериозно, което ти преживяваш, което ти се случва. Защото то не минава през болката, а то минава през в един момент осмисленето на неудовлетвореност или връщането огледално обратно на някакви неща, нали, в които в първия момент ти им се чудиш и не ги разбираш. И всъщност това е много загуба на време. И понеже всичките тук сме жени, сме майки, предполагам, нали, как всъщност, когато не ги знаем тия неща, ние по правилния начин фактически да учим децата си. Като не става нито с негативното, нито с супер, нали, пък подкрепящото. Ами знаеш ли как? Много е сложно. Аз Всъщност излиза. от вчера с тази тема ходих и на родителска среща и преди това слушах един семинар, пак една майка говореше, всъщност на Чоко някаква гостенка. И беше много интересно, защото
темата, която се завъртя в рамките на 2 часа в главата ми е, реално, ние трябва да оставим децата си да си върват по техния път, да направят техните грешки, а ние трябва в началото да им създадем някаква правилна ценностна система. Горе-долу, нали, кое е правилно, неправилно, да ги изградиш в тая, да ги държиш в тая среда, но после те през техните си проба грешка Мгм. да стигнат до правилното. А ние в старанието си да направим най-доброто за децата си, м, нали, ние казваме, моите родители сгрешиха там, там и там, нали, създадоха ми ери какви си травми, не ме подкрепиха ери къде си, или пък прекалено много ме Да. подкрепяха положително, нали, както това сега с тебе и с Тони. И всъщност в един момент ние се опитваме пък всичките тези неща да ги отстраним Мгм. и да дадеме още по-доброто на нашите деца и всъщност ние ги усъкътяваме. Защото ние се опитваме да им дадеме решенията и те нямат възможността да помислят, Точно така е. да се адаптират към Мгм. ситуацията, да изпаднат в трудния момент, да потърсят сами решението. И тази жена тогава даде много интересен пример. Тя каза, ние какво учим в момента децата си? Ако имаш проблем, отиваш при родителя. Ако имаш проблем, отиваш при учителя. Ако имаш проблем, отиваш при шефа си. Всъщност ти не мислиш как сам да си решиш проблем. Да. Ти просто имаш едно звено, там отиваш и се оплакваш. Ако ти не си доволен нещо от живота си, отиваш и там и се оплакваш. И те имат отговорността да го направят за тебе. Мгм. И по този начин ние им урязваме крилата. И, Абсолютно да. и вчера на родителската среща учителката ми направи много така интересен коментар направи. Тя каза, вижте какво, аз в момента уча децата на процеса а, и на изграждане на ценностна система за тях. Кое е важно и в процеса на обучение, кое е важно, как да си структурират материала, графика, как да работят върху емоциите си, да се фокусират върху определени неща, а не върху самия материал. Материал. Да. Дали те ще научат в момента дробите, нали, по начина, по който аз искам да им ги да преподам, някакси ще ги научат. Но за мен, каза, по-важно е процеса, защото процеса на това как ти минаваш през различните ситуации, а те са едни и същи. Ти винаги имаш едни и същи емоции. Вина, страх, срам, очакване. Нали, ти минаваш през тия неща. Независимо каква ти е ситуацията, в която попадаш. И ако ти а, не можеш да си определиш емоцията, не знаеш какво да правиш в тази ситуация, блокираш, губиш процеса, стъпките, в един момент ти седиш и чакаш нещо да ти се случи, някой да ти помогне. Да обаче в един момент мама я няма и учителката я няма и ти почваш да се оплакваш от кой от политиката, От всичко. и от световния ред, да, и от комисията. Мгм. Така че, да, това е добър завършик. Всъщност и хубавото не е много хубаво, и лошото не е много лошо. Търсиме баланса. Търсиме баланса, а, търсиме причината, но когато я намерим, тя вече не ни е оправдание, а трябва да ни бъде като следващото стъпало да продължим напред. Защото понякога забиваме прекалено дълго в това оправдание. Да, мама така направи, тати така направи. И така след 30 години ние продължаваме да се оправдаваме със същите сценарии. Мгм. А това всъщност не ни води до никъде. Ами много ви благодаря, момичета. Благодаря и за интересната дискусия накрая. Радвам се, че всяка от вас си има осъзнаванията. Рози, ти май не можа да присъстваш така на по-голямата част. Имаш ли някакви осъзнавания? Аз много ти благодаря
Изключително съм доволна от това, което чух. По време на работа, вечерята трябваше да сервирам и затова отсъствах. Опитах се да слушам, ами това не стана и се включих кога как можах сега. Ще има ли запис да го гледам или не? Да, има запис, така че по-късно ще пусна записа. Аз съм Благодаря ти свикнала много. мене, така че само аз ще се виждам на екрана, другите няма да се виждате като лица, но смятам, че няма. Ако някой има против, нали, да каже, че ще се чуе историята му. Мария, трябва да ти кажа, че аз съм достатъчно критик. Оцених това нещо, което правиш изключително важно и изключително компетентно. О, благодаря ти, Роза. Да. Благодаря ти. Значи, аз не усетих нотка на фалш и на високомерие. Много ти благодаря, Рози. Много. Значи, моя критик вътрешния съвсем друго нещо ми подава към моята глава. Моите маймунки са други. Но ето това е. Трябва, Човек трябва да се предизвика. Това за мен също в момента е едно много голямо предизвикателство. И се радвам, че да. точно вие сте тук, защото това е една голяма подкрепа за мене. И благодаря много. Защото аз се опитвам, вие знаете, нали, да участвам тук, там и така нататък. За съжаление, некои си много повярваха. Но има хора, които само мислят, че са вътре в нещата. Докато тук ти си отначало ти беше трудно, знам го кога беше. Но явно намери си твоя си начин. Ами защото Няма нищо по-хубаво да си естествен. Мгм. автентичността, всички търсим, да, Да. автентичността. И когато, ето, аз имам тук моите записки, нали, всичко, и ти тръгваш в рамката, защото си казваш, хората имат очаквания и ти самия си слагаш едни много високи очаквания, какво трябва да направиш. И когато тръгнеш, ти точно там се губиш. Да. Мгм. Точно там се губиш и Да. ако искаме тая перфектност, всичко да бъде. Сега тук да са 30 човека, аз да стоя, да си говоря, нали, гладко, всичко да По, е по, по топ. записки, нали? По записки. Така, да, всичко да е топ. И всъщност в един момент идва саботаж. Ами то няма да стане. И между другото, в началото бяхме аз и още едно момиче, след Сребрина и след това се включи и Тони. И аз дори не очаквах въобще, че ще проведа среща. И ако се бях подвела от първоначалните ми мисли и да кажа, еми ето не стана, ето сега, час и половина вече си говорим и мисля, че всяка една от нас си направи, аз благодаря за подкрепата, но аз не се отказах, нали, за което ето аз се поздравявам в момента, че аз не се отказах. Всяка от вас си получи някакво нейно осъзнаване. Ще направих запис, който ще пусне и сигурно още поне трима човека ще чуят и ще намерят нещо в тая среща. И това е един добър пример защо трябва да продължим напред. Защо не Да. трябва да се отказваме и наистина да направим една много правилна преценка на ситуацията. Нали, не трябва и да се надценяваме. Нали, човек трябва да си знае къде са му възможностите, но когато се доверим на полето, нали, ние знаеме, че а, ситуацията се случва по правилния начин, с правилните хора, в правилния момент и наистина трябва да се доверим. И когато сме направили всичко от себе си, нещо да се случи, обаче не се случва, тогава вече наистина казваш, аз направих най-доброто и нещата не се получиха. Значи наистина не трябва да се случва. Но тогава аз съм удовлетворена или вие ще сте удовлетворени от това, че вие сте направили стъпка А, Б, С. И тогава казваш, да, аз пробвах, но не стана. А иначе след 3 години ние пак може да си говорим, а, аз имах една мечта, аз имах едно желание, един проект, нали, който исках да осъществя и така и до края на живота си не го осъществих.
Тогава не знаеш. Това е вече саботирането, отлагането. Миме, ти имаш достатъчно опит, сигурна съм. Можеш да представяш себе си и да даваш отличен опит. Преодоляла си много неща и можеш много нещо да кажеш. Благодаря. Благодаря, Рози. Да. От- Подкрепям Рози. Галя, А, здрасти. да, здрасти. Подкрепям я и се надявам да не използваш филтри Не. някога, когато знаеш. Да, Знаете какво имам предвид. Да, да, да. да. Само не да бъди си такава автентична, супер си. Много ви благодаря. Да. Много благодаря, момичета. Ще пусна запис, да, който не е бил на цялата среща, ще може да чуе. Тези, които не успяха да присъстват, защото имаше хора, които ми писаха. Така че много се радвам. Благодаря ви за подкрепата. Наистина това беше за мен също една крачка напред. Аз съм доволна от себе си и много ви благодаря. И ние ти На... благодариме. Дарим. Даря и аз. Въобще не трябва да се съмняваш.